На фона на цялата тази тъжна, сива картина, и денят е тъжен, знак на преклонение пред гибелта на невинните жертви на тероризма, ще трябва да разгледаме още една изключително тежка и може би още по-тъжна тема. А темата е на границата между живота и смъртта. На границата между живота и смъртта. Може би това, за което ще говорим днес, е много по-ужасно и много по-страшно от всичко това, за което говорихме досега. Но всъщност това, за което говорихме досега, води и до резултата на нашата тема. А резултатът е близо 400 хиляди души в България страдат от най-страшното заболяване, наречено рак. Медицински, онкологично болни. 400 хиляди души. А реално, когато се разболее един човек в семейството, всъщност се разболява цялото семейство. Тоест, тези 400 хиляди души са превърнали в болни над 1 милион български граждани, които страдат заедно със своите близки, със своите роднини, които търсят спасение. Един такъв медицински център, мъчейки се да даде максимално решение на този проблем и всъщност давайки надежда на хората, които са в терминален стадий на заболяването, т.е. последен стадий, и затова там тези хора вече са на границата между живота и смъртта. Си печели страшно много пациенти, но явно пречи на някой, който не иска тези хора да се лекуват и да бъдат добре. И така, нека да покажем първо един репортаж. Кой е центъра, за какъв вид медицина става въпрос. Колеги, нека да пуснем седмо видео. Центровете, използващи алтернативни методи, съществуват по целия свят и за тях се отделят огромни суми, защото предлагат лечение на пациенти, за които всички други методи вече са изчерпани. Не само, че в страната ни има само един такъв център по интегративна медицина с отлични резултати, но и Министерство на здравеопазването прави всичко възможно да го закрие. Наказателните акции на чиновниците започват всеки път, щом лекарите в центъра се опитат да кажат истината. Преди няколко дни сложихме на нашата интернет страница един материал, който се казва „На прага сме на национална онкологична катастрофа", което е самата истина. Вместо някой да се обади и да пита защо сме на прага или сме престъпили прага, те пак ни пратиха наказателни отряди. Пак ни пратиха здравни инспектори. В България просто нещата са трагични. Смъртността на болните ежегодно се увеличава, броя на късно диагностицираните случаи непрекъснато се увеличава. И какво да кажем? Това не е ли катастрофа? Загиват десетки хора. Въпреки че съдебното дело все още не е приключило, и медиите се използват от властта като инструмент да бъде сринат центъра. Пратиха ни поръчкова журналистка, която влезе в центъра и каза: "Аз съм дошла да ви закрия." Само че не е много лесно това. С затварянето на клиниката миналата година Министерството обрича 30 пациенти на смърт. Нещо повече, не разрешава употребата на използваната в цял свят ваксина на Коули, която за много се оказва животоспасяваща. Сега тези пациенти водят срещу държавата дело в Страсбург. 10 болни водят дело в момента в Страсбург, което съвсем наскоро ще приключи, и вероятността да бъде осъдена държавата за 500 хиляди евро е доста голяма. Онкоболните, които са 300 хиляди в България, и около всеки човек има по 2-3 близки страдащи, 1 милион души страдат от рака. Държавата не хае, всеки опит да се подобри лечението, да се стимулира подобряването на нормативната база, се игнорира и дори, както виждате, наказателни операции и медийна тишина. Половин милион струват неадекватните и нехуманни действия на Министерството, но загубеният живот е безценен. За чиновниците се оказва по-лесно да закрият центъра, отколкото да признаят грешките си и да бъде изготвена нормативна уредба и така на стотици хора да се даде шанс за живот. И така, добър вечер казвам на професор Лъчезар Аврамов и доктор Христо Дамянов. Добър вечер. В интерес на истината и на вас, и на нашите зрители искам да споделя, че съм получил
много писма от ваши пациенти с молба, огромно притеснение да направим всичко възможно вашия център да продължи да работи. Получих и вашето открито писмо и реших, че е най-добре да дадем думата на вас, за да чуем и вашата гледна точка, тъй като последните няколко месеца чувам само гледната точка на Министерството на здравеопазването, но не чух никъде, в нито една медия, което за мен е странно, пък този репортаж е стар репортаж. Той е, мисля, че от преди 2 години е този репортаж на телевизия СКАТ. Тоест, вие системно години наред сте поставени на едно непрекъснато затваряне, административен, така да се каже, терор по осъществяване на вашата дейност. И така, работи ли центъра или не работи? Затворен ли е или не е затворен? Първо да започнем с това. От медицинска гледна точка центъра работи и то много интензивно. Ние не можем да оставим десетки болни, които са останали без всякакъв шанс и възможност за лечение, да ги изхвърлим, така както си позволяват някои чиновници, да ги изхвърлим без всякаква възможност за поне минимален шанс за да им дадем глътка въздух, да удължим живота им и да намалим страданията им. Що се отнася от юридическа гледна точка, професор Аврамов стана вече почти юрист, може би трябва да вземе и диплома в това отношение. Ще ви разясни как стоят нещата от юридическа гледна точка. От правна гледна точка нещата стоят последния начин. Здравните чиновници, въпреки че с медицинско образование, освен некомпетентни специалисти, те са изключително нискокомпетентни администратори. Те дори не знаят как да ни закрият. Всъщност, разбира се, проблема е в съда и в края на краищата съда ще вземе решение, но това са случаи от, така да се каже, правни парадокси. В момента, по-точно казано, столичната здравна инспекция твърди, че е заличила удостоверението на центъра, без ние да сме получили тази заповед, без да ни е връчена, а се разхождат разни такива полуграмотни медицински лица по медиите и обявяват на телевизионния екран, че еди кой си център е закрит. Така че практически центъра не е закрит, пациентите са много доволни от лечението си и в края на краищата единственият ефект от това е, че тези хора, които освен че са тежко болни онкологично, те са тежко психически подтиснати хора. Това е известно. Те са стринати хора, чисто психологически, защото когато се демонстрира една тотална незаинтересованост по отношение на тяхното лечение, как да се чувства човек? Така известно и знаем какво е, така да се каже, дереджето на българското здравеопазване, което като че някак си не се променя. Колкото, въпреки че полагах и аз като бивш член на Комисията по здравеопазване много усилия, доста неща успяхме да променим положителна посока, но като че ли доста неща отиват на зле. Значи съществува отделна медицинска област, която се нарича онкопсихология. И е изключително добре известно. В България, разбира се, такива неща няма. Това става дума, съществува в цивилизования свят. Такива неща няма, но по принцип лекарите, включително и чиновниците, знаят, че това е така. Знаят, че един онкоболен човек е в много тежко психическо състояние и само съобщението, че лечението му ще бъде прекъснато, то вече е това е нещо като заплаха за убийство. Това е положението. Тоест едно, че му прочитат присъдата за евтаназия, така да кажем, на медицински език. Без никакво съмнение. На този фон, представете си как работят лекарите, персонала в тази клиника. В една абсолютно враждебна обстановка, среда, в която се сипят върху лекарите, сестрите, изобщо целият персонал се сипят хули, невероятни щампи, ментета и какви ли не... Честно да ви кажа, едва ли мен ще ме впечатлите, защото като член на Комисията по здравеопазване признавам си,
на какво ли не станах свидетел, на какво ли не се нагледах в тази комисия и не съм така човек, който последно време има едно добро мнение, въпреки че имаме невероятни лекари-специалисти, хора, които наистина си вършат великолепно работата, но сякаш като че ли в последно време лекара се превърна повече в търговец и финансист, а не в лекар. Не един и два пъти съм чел, между другото, и така наречената Хипократова клетва. И тук сега възниква въпроса. Всъщност, вие като лекари сте поставени в условие да нарушите Хипократовата клетва. Т.е. да изоставите вашите пациенти, което е недопустимо чисто от морална и етична гледна точка и от гледна точка на това, че вие сте се клели това да не го допускате. Административно някакви чиновници ви принуждават да направите това нещо и се получава един омагьосан кръг, от който омагьосан кръг всъщност страдат най-уязвените хора, тези хора, които страдат от най-страшното заболяване рак. Така е. И той е чиновнически произвол, който се упражнява върху нас и който е обоснован с благовидното оправдание. Видите ли, законите в България трябва ли да се спазват? Аз питам Здравното министерство, чиновниците, пък и вас, законодателите, как една наредба, която регламентира правните и етични норми на лекарското поведение, се разминава напълно с всички останали законодателни промени, или те не са и промени, те са от десетки години, между другото, които са в пълно противоречие. От една страна, на мен професионалният кодекс на лекарската етика ми налага да не отказвам по никакъв начин лечение на пациенти. Дори ако се наложи пациента да прекъсне лечението си, какъвто подобен казус имаме в момента, тогава аз съм длъжен да намеря съответното лечебно заведение, след като аз не мога да продължа лечението, да го насоча, за да продължи лечението си. И тук идва големия парадокс. То не знам дали е парадокс. По-точната има е по-грозна, но ще си я спестя. Тук ние алармираме всички институции, начало с министъра, с неговия замминистър доктор Шарков и всички там началници, медицински одит, кого ли не щете, РЕЗИ и т.н. ги питаме. Уважаеми господа лекари, защото аз май вече не мога да ги нарека и лекари, къде да насочим тези болни? Вие сте длъжни да не посочите заведенията, да им осигурим. Ние сме готови. Аз мога да затворя заведението в рамките на 24 часа. Ще спра работата, след 2 седмици отново ще регистрирам центъра и отново ще работи центъра пак на базата на вашите закони. Ще сменя дейността, лекарите ще оцелеят. Какво ще стане с болните? И представете си, това го написахме и в отворено писмо. Професор Аврамов написа едно сериозно, което го адресира към всичките тези, които си позволяват тези безобразия да ги вършат. Нямаме до момента нито един отговор. Нещо повече. Тоест, тях не им дреме какво се случва с пациентите? Абсолютно. За тях пациентите изобщо не съществуват. Под благовидния предлог, че са трябвало да се спазва законодателството, а самите чухте преди малко. Професор Аврамов каза как го спазват. Дори една заповед за прекратяване за отнемане на лиценза не могат да я направят по законовия начин. А какво да остана за останалото? Така. Все пак, за да бъдем обективни, тъй като този въпрос, по който днес дискутираме, е задаван на министъра на здравеопазването, аз искам да прочета на нашите зрители, пък и на вас, неговия отговор по отношение на вашия казус. В отговор на ваш въпрос до Министерството на здравеопазването, свързан с извършен одит на амбулатория за извънболнична специализирана помощ, медицински център за интегративна медицина ООД град София, ви информирам следното. Чета дословно писмото. Отговора. Изпълнителна агенция медицински одит в качеството си на специализиран орган, осъществяващ контрол в областта на здравеопазването, е извършил 3 проверки на дейността на Медицинския център за интегративна медицина през 2011, 2012 и през март 2016 година.
В резултат на проверките са направени следните общи констатации. Лечебното заведение притежава удостоверение за регистрация в Софийската регионална здравна инспекция, съгласно което следва да извършва медицински дейности по следните медицински специалности: вътрешни болести, урология, хирургия и обща медицина, съгласно Закона за лечебните заведения, член 8, алинея 1, точка 2б. В противоречие с издаденото удостоверение в центъра се извършват дейности и се провежда лечение на пациенти с противотуморни медикаменти в нарушение на медицински стандарт, медицинска онкология, както и процедури, обект на специалностите физиакална и рехабилитационна медицина и трансфузионна хематология, за които медицинският център също няма регистрация в Софийското РЗИ. В центъра няма лекари със специалност медицинска онкология или с две специалности вътрешни болести и онкология, каквото е изискването на медицински стандарт медицинска онкология. В лечебното заведение се лекуват пациенти с онкологични заболявания, при което се назначава комплексно лечение, включващо интервенозно приложение на противотуморни медикаменти от лекар без специалност медицинска онкология, което е нарушение на изискванията на медицински стандарт медицинска онкология. Провежда се лечение на пациенти с методи, като например инсулин, потенцирана терапия, който не фигурира в приетите и задължителни за България национални медицински стандарти за системно лекарствено лечение, оценка на лечебен ефект и проследяване на злокачествени тумори при възрастни, а също така няма необходимите клинични проучвания, които да го определят като ефективен метод и с който не може да се гарантира качество на дейността. Съгласно действащата нормативна уредба, медицинската помощ в Република България се осъществява чрез прилагане на утвърдени от медицинската наука и практика методи и технологии, а качеството й се основава на медицински стандарти, утвърдени по реда на член 6, алинея 1 от Закона за лечебните заведения. В обобщение на гореизложеното може да се направи извод, че при извършените от Изпълнителна агенция медицински одит проверки през годините се установяват идентични нарушения на медицинските стандарти, медицинска онкология, физиакална и рехабилитационна медицина и трансфузионна хематология, както и на разпоредбите на Закона за лечебните заведения. За тези нарушения са предприети действия по реализиране на административно-наказателна отговорност, чрез съставяне на актове за установяване на административни нарушения. При поредната проверка, извършена през месец март 2016 година, Изпълнителна агенция медицински одит е сезирала Столичната регионална здравна инспекция за заличаване на Центъра за интегративна медицина от регистъра на лечебните заведения на основание член 116б, алинея 1, точка 9 от Закона за здравето. Съгласно разпоредбите на член 45, алинея 1 от Закона за лечебните заведения, регистрацията на лечебното заведение за извънболнична помощ се заличава в изброените по-горе нарушения. Тук е нещо интересно. Има регистрация на лечебно заведение за извънболнична помощ. Много интересно. Компетентният орган, който може да разпореди заличаване на регистрацията, е директорът на съответното РЗИ, на чиято територия се намира лечебното заведение. Чисто административно това е точно така. Със заповед номер RLZ 150 от 19 април 2016 година на директора на Столичната регионална здравна инспекция за интегративна медицина ОД е заличена от регистъра. Към 13 юни 2016 година Центъра за интегративна медицина не е регистрирано в Софийското РЗИ и не разполага с удостоверение за извършените от него дейности. За извършената контролна дейност от Изпълнителна агенция медицински одит и констатациите от нея е информирана Районната прокуратура в град София за извършване на проверка на дейността на центъра. Така, с уважение, доктор Петър Москов, министър на здравеопазването на Република България. Така, изчетох целия отговор на господин министър Петър Москов. Това, което пише господин министър, истина ли е, първо ви питам, така да се каже, утупо. Малък коментар. Имате възможност и за малък, и за голям коментар. Време имаме достатъчно. Първо, в това няма никаква истина. От началото до края. Няма истина в медицински смисъл. Там се цитират методи, които, например, инсулин, потенцирана терапия, метод, който не се прилага никъде в света и така нататък. Но ето, например, в клиника Калден в Германия
в клиника Калден в Германия се прилага инсулин-потенцирана терапия с червенко. При това в България съществува, аз даже скоро научих това и приветствам организация, казва се МедСпа, която праща хора, българи, на лечение в чужбина, на качествено лечение. И тези хора, българите, в сайта си рекламират тази клиника Калден и насочват българите, които се лекуват абсолютно по същите методи, които се лекуват в нашия център. Тук само да отбележим, че плащат и една доста сериозна сума в Германия. Нека да не го показваме, защото се явява реклама Няма да и можем да бъдем санкционирани. Да, може да я кажете сумата, аз също проверя. 27 773 лева за 3-седмично лечение. За 21-дневно лечение. 21-дневно, 28 хиляди лева. И това е най-евтината цена. Горе-долу по 1000 и нещо лева на ден. Други подобни клиники, цената е от 6 до 10 хиляди евро на седмица. Да. Така че умножете за 3 седмици и ще видите каква е. Добре, тук възниква въпроса. Вие казвате, че това, което отговаря министър Москов, тук не отговаря на истината. Сега аз някакси не мога да допусна, че той ще даде отговор, който да не е истина, да не отговаря на истината. Искам да ви помоля все пак така по-конкретно, кое не отговаря на истината? Няма никакво съмнение, че министъра не е проверявал и той се е доверил на собствените чиновници. Тези, които според вас са му написали този отговор. Да, които са написали този отговор. Това са именно хората, които са отговорни медицински. Той си е политическо лице и ние не можем да очакваме от него, освен че е лекар, разбира се. Но тези хора, това са именно хората, с които ние водиме вече 10 години практически правна и професионална война, защото тази серия от проверки започна по наша инициатива. Ние поканихме медицински одит да дойде и да провери и да установи защо лечението в този център е по-добър, отколкото в стандартната медицина. Тоест да обясниме на нашите зрители, защото те едва ли са наясно с дебрите на медицинската документация, наредби и така нататък, които са десетки. Нали, мене ми побеляха косите да ги уча и да ги така чета и да мога да ги използвам. Но първото нещо, което трябва да направят агентите на Агенция медицински одит, това е да извършат проверка по отношение качеството на лечение. Да. Нали така? Точно така е. Такава проверка е извършена ли? Значи, Категорично не. Не всички проверки се правят по тази наредба. Всички проверки. Само, че който е писал наредбата, изглежда тогава някога е имало умни хора. Защото наредбата е хубава наредба. Там пише, че когато се провери дейността на лечебното заведение и се окаже отклонение от стандарта, инспекторът има две възможности. Ако това отклонение води до влошаване на лечението, налагат санкции. Ако обаче това отклоняване от стандарта, а медицината е такова нещо, че винаги има нови неща. Ако това отклонение води до позитивни резултати, те са длъжни да съдействат за усъвършенстване на стандарта. И ние ги каниме точно в смисъл на тяхната наредба. Ние ги каниме, за да установят първо, а те не казват, че лечението е лошо, защото в протоколите от наредбата там има отразено състоянието на лечението. Те казват така, ние видяхме, че там се лекуват 20 души, всичките са с подобрение, но се лекуват с нестандартни методи и това безобразие трябва и лекар, който не притежава квалификация медицинска онкология. Нали така? Лекар е началник на онкологично отделение в продължение на 8 години в онкологичния национален център. Сега, нещо повече. Доктор Дамянов, аз не мога нещо, почвам да се объркам. Аз не знам зрителите сега. Вие сте дълги години, така да се каже, ръководител на онкологично отделение. Да, нали в Националния онкологичен център. Аз съм Националния онкологичен център. Създателя на онкологичното лекар към Националния онкологичен център. И сега на вас ви казват, че вие не можете, вие не сте специалист, вие не можете да лекувате онкологично болни хора. Нещо повече. Сега, кога можехте, като шеф на Национален център по онкология, и защо сега не можете? За мен възниква този простичък, но така от само себе си идващ въпрос.
Тогава чиновниците разрешаваха, а сега не. Сега, И защо тогава сте можели, а сега не можете? доктор Дамянов, 80... Къде изгубихте знанията си, доктор Дамянов? Кажете си честно сега. Нека първо да обявя къде съм ги придобил. 1984 година аз защитих онкологична дисертация. Забележете, лечение на тумори, специално на туморите на пикочния мехур, с химиотерапия. За тая същата химиотерапия, която ме обявяват едва ли не за национален престъпник, за която си позволиха да заведат дело в Софийски районен съд и разбира се за това, че аз съм нямал право, забележете, квалификация. От 30 и повече от 30 години единствената, основната ми задача и функция и професионална дейност е свързана с лечение на онкозаболяване. И за тая цел, не само за целта, а просто в тази област аз имам множество научни публикации, които са признати по цял свят. Изключително на онкологична тематика. Най-разнообразна онкологична тематика. Защитих дисертация, както ви казах. И тогава на времето всичко това нещо намираше много сериозно признание. По-късно моите дейности в областта на онкологията намериха признание в световен мащаб. Имам предвид това, че аз лично станах член на Европейската IPT академия, академията, която се занимава с прилагане практическо на инсулин-потенцираната терапия и множество други методи от областта на една нова специалност, за която чиновниците от здравната министерства хал-хабер си нямат, не са и чували, казва се интегративна онкология. И благодарение на моите публикации, моята научна дейност и практична дейност, аз влязах в управлението на тази асоциация на европейските лекари и благодарение на това ние сме домакини на едно много важно събитие, поредната 12-та глобална конференция на Европейската IPT академия или Европейската асоциация. И парадоксът е, че ние посрещаме разбира се, това домакинство, то не е дошло така от само себе си от небето. Което предстои през месец октомври. Октомври, съвсем наскоро на 14 октомври. И ние, парадоксът ще бъде, че домакините... И вместо да се рекламира България с добро, с възможности за лечение, това, което между другото сме го говорили много пъти, че България може да бъде един изключително лечебен център и да привлича от това да печели. Няма какво да се заблуждаваме, въпреки че е така грозно да го кажем, но това е истината. Така е. И нека се върнем. Със същите, както виждате, те сами си пишат. На 3 пъти тези нескопосани обвинения срещу нас, едното от което завърши в Софийски районен съд и съда се произнесе, че наказателен съд, престъпника Дамянов, доктор Дамянов с... Бивш шеф на Национален център по онкология. Не на центъра, а на отделение. Да. На онкологичното урологично отделение към Националния център. Престъпника Дамянов беше съден и не е осъден, разбира се. Благодарение на това пък прокуратурата трябваше да заплати тези такива... По-скоро, ако трябва да бъдем честни, вие сте осъдили прокуратурата по закона за отговорност на държавата и общините, но крайният платец, за огромно съжаление, по този закон е обикновеният български граждан, защото той плаща тези безумия и действията на такива представете си това безумие. Там в съдебното решение се казва, доктор Дамянов има всички права да лекува онкоболни. Нещо повече. Това, което се произнася съда, това е съдебно решение. Това нещо, за съдебното решение няма никакво значение за чиновниците в Здравното министерство. За тях това е нищо. И със същите мотиви, абсолютно в 2012, когато приключи това дело, излезе това съдебно решение, те решават отново със същите обвинения, със същите санкции да не атакуват, да пречат на нашето лечение, разбира се. Те не пречат на нас. И отново ви изкараха, че сте некомпетентен, че нямате правоспособност да лекувате хора, страдащи от рак, онкологично болни, че не притежавате медицинската квалификация, медицинска онкология. Като стана дума за пари, много интересно. Тъй като вие споменахте в отговор на министъра, че във връзка с неизпълнението на тази заповед за заличаване е сезирана прокуратурата. И разбира се, прокуратурата... Информирана, ако трябва да бъда точно така пише. Да, информирана, но прокуратурата завела там преписка.
По същия казус, освен че ние сме информирали прокуратурата, ние сме дали 2 сигнала срещу администратори здравни заради това, че те се опитват да убият нашите пациенти. За разлика от тяхните кухи административни обвинения, това е истина. Значи, те се опитват да убият 50 души. Напълно реално. Понеже част от тези хора също са се оплакали и са информирали прокуратурата. Сега в момента сигурно 15 прокурора... Аз също казвам, че имам писма от ваши пациенти, Да, които 15 прокурора се занимават. Разбирате ли? 15 прокурора. 15 прокурора се занимават с индивидуалните съобщения, уведомления, сезирания. Тези 15 прокурора са мобилизирани... Вие вече почвате ми приличате на обществен враг номер 1. Тоест, лекувайки хора... Така е. Тези 15 прокурора са мобилизирали инспектори от полицията, разследващи полицаи. Сега работи прокуратурата и кипи безсмислен труд. Безсмислен труд. Ние пак данъкоплатците плащаме на полицията. И какво разследва сега тази прокуратура, защото все пак е добре да изясним на нашите зрители, че вие средства за този вид лечение от Националната здравноосигурителна каса, т.е. държавни средства, вие не ползвате. Не ползваме, разбира се. В тази клиника идват хора, само които са достатъчно добре информирани и са определили те да си платят. Сега тук има едни интересни неща, които е хубаво така да ги засегнем, защото в репортажа, професор Аврамов, вие казвате, изпратиха ни журналист, който влезна в болницата и ни каза, изпратен съм тук да ви закрия. Да. Което така ми прозвуча много зловещо, да дойде журналист и да ви каже, аз съм изпратен тук да ви закрия. И сега на мен, честно да ви кажа, чисто журналистически наистина ми е любопитно, поне не искам да знам кое е името, но поне от коя медия е този журналист? Значи това е част от нашата действителност. Разбира се, когато се изпраща журналист от високо място... Това много зловещо звучи. Се изпраща от високо журналистическо място. По света и у нас на Българската национална телевизия. Искате да кажете, че журналиста работи в Българска национална телевизия. Тази Българска национална телевизия, която има близо 70 милиона бюджет, по-висок от 20 милиона от на Народното събрание, на която всички ние дружно плащаме заплатите. Колега журналист от тази телевизия, твърдите, че ви е изпратен и ви е казал, изпратен съм тук да ви... Да, и аз няма да спомена името и, защото името и няма да го спомена, но тя е достатъчно известна. Ние сме занимали с това. СЕМ. Занимали сме директор на Българската национална телевизия, Съюза на журналистите. Ние сме... И те направо се трогнаха, направо се разтрепераха, направо не ме занимайте, моля ви се, с тези казионни структури, които абсолютно нищо не вършат, освен когато се опитаме да изнесем истината, да започнат да ни налагат на нас глоби и наказания за това, че имаме дързостта да кажем истината. Така е. Точно сте сезирали, възможно най-неправилните казионни структури. Освен ако не се подигравате с тях, вие самите. Естествено, че се подиграваме с тях. То се и за подигравка. Ако не, то е изключително тъжно и гнусно, между другото. Но има и друг... Интересно все пак, като дойде този журналист, сметка, какво установи той? Значи журналиста, като дойде с оператор. Това е в екип. Ние казахме, че има възможност да влезе колкото желае, да говори с когото иска, с персонала, с болница, с вие сте осигурили пълен достъп, защото аз също съм правил разследване на болници, които източват обаче здравната каса. И повярвайте ми, не съм имал този комфорт да ме пуснат да заснема, но все пак сме доказвали по безупречен начин кражбите. При нас всичко е публично. Вие си ги пуснахте, заповядайте, влезте, говорете с хората. Като завърши посещението, журналистката седна при нас и я попитахме сега какво намерихте, какви са отзивите на хората. Тя каза, всичко е наред. Всичко е наред, няма мотив за закриване. И вечерта пусна репортаж. Обаче трябва да изпълна поръчката. Преди това обаче встъпителните думи са много интересни. Доктор Дамянов, разбрахме, че работите вие без лиценз.
И последвам моите думи. Откъде получихте тази информация? Обърнете се назад. Вижте, 5 лиценза над стената ние сме ги поставили на клиниката на видно място, за да може всички да се информират за нашата дейност, законна ли е или не. И същото това нещо, разбира се, беше отрязано, и започна една кавалкада от глупости, това на говорител някой си и т.н. Както и това са смешни, жалки работи, но стара история. Стара история, минала и заминала, но за мен по-стресиращото е, че в момента по всички медии бяха разпратени писма на онкоболни. Едно отворено писмо, което изготвиха група онкоболни за тяхния проблем, за това, че ги заплашва спиране на лечението, че това заплашва техния живот и т.н. И оказа се, че всички основни централни медии, претендиращи за професионализъм и какво ли не и т.н. наложиха една цензура, която... Нека и вие да усетите как е. Да излорадствам и аз, защото ние ежедневно го усещаме. Защото когато зададох, например, въпроса за повишаване на минималната пенсия, една думичка, една буквичка не беше написана в тези така наречени медии. Една буквичка. Така че ние всеки ден, ежедневно го усещаме и се възмущаваме, но това е българската реалност. Но това писмо е много интересно, защото това е насочено до министър-председателя на България, Бойко Борисов, където смисъла на писмото е такова. Заплашене на нашия живот, заплашене от кои си лица. Те цитират хора. Това са директорите на разните административни звена и писмото завършва така. Те доказаха тези хора, че нямат съвест. Но ние разчитаме на вашата съвест. Това писмо, освен че е изпратено на адресата министър-председател, е изпратено на всички медии. На следващия ден от редица медии се обадиха журналисти. И казаха, това е много важно събитие, дайте да се видим, да направим срещи. Определихме срещи и повече никой не се яви. Край. Да. Сега пък ние ще се постараеме да информираме нашите зрители и господин министър-председателя за нещо много интересно, което също аз притежавам под формата на официален документ, поредния отговор на министъра на здравеопазването доктор Петър Москов. Тук е важно сега, доколкото аз имам информация, предполагам, че вие също имате и разполагате с тази информация, болните от онкологични заболявания, от ракови заболявания в България са около 400 хиляди души. Ако бъркам, поправете ме. Около 400. Точни данни няма и да имаме. Така, да, най-вероятно никога няма да получим такива данни. То е трудно да ги събереме в интерес на истината. Трябва да бъдем обективни. Съсипана е системата на онкодиспансерите и няма кой да ги Абсолютно регистрира. сте прав. Говорихме и по тези въпроси преди известно време в същата тази комисия по здравеопазване. Но сега важното е да изясниме. До тук стигнахме до положение и до едни тълкования и информация, която дадена, че всъщност да лекуват онкологично болните имат хората, които са с специалност медицинска онкология. Нали така? По стандарт. По стандарт. Едноименият стандарт медицинска онкология. И така, уважаеми зрители, на въпроса колко са тези специалисти в България и така нататък, ви чета дословно отговора на господин министъра на здравеопазването. В отговор на вашия въпрос относно правата на лекари със специалностите вътрешни болести и онкология, бих искал да ви уведомя следното. Специалност медицинска онкология е въведена в номенклатурата на специалностите в системата на здравеопазването с отменената наредба номер 34 от 29 декември 2006 година за придобиване на специалност в системата на здравеопазването. Съгласно параграф 11 и приложение номер 2 към същия параграф от преходни и заключителни разпоредби на отменената наредба номер 34, лицата придобили специалност, чието наименование е променено в номенклатурата на специалностите, се ползват с правата на специалист по специалност, съответно посочена в приложение номер 2 на наредбата.
Посоченото право е запазено и в действащата наредба номер 1 от 22 януари 2015 година за придобиване на специално системата на здравеопазване, параграф 4 от преходни и заключителни разпоредби, приложение номер 2 на наредбата. На това основание лицата, придобили специалност онкология, се ползват с правата на специалист по медицинска онкология. Тоест, доколкото разбирам, вие би следвало да се ползвате с такива права, доктор Дамянов. Аз Поне вече аз нищо така не виждам. мисля, но той съда е казал, че може да лекувате онкоболни Съда се е пациенти. произнесъл. Така. Продължаваме обаче по-нататък, нека да изчетем, защото информацията Министърът е е над изключително съда. интересна. Предвид изложеното, всички лекари със специалност вътрешни болести, придобили след това и специалност онкология, имат правата на специалисти по медицинска онкология и съответно могат да извършват всички професионални дейности, предвидени да бъдат извършвани от лекар със специалност медицинска онкология в наредба номер 30 от 15 юли 2010 година. Тук отварям скоба. Нали? Това е наредбата за утвърждаване на медицинския стандарт медицинска онкология. Наредба, която изчетох с безкрайен интерес, с безкрайно желание и останах страшно впечатлен от съдържанието на тази наредба, но след малко ще поговорим и за нея. В допълнение ви уведомявам, че съгласно водения в Министерството на здравеопазването регистър на придобилите специалност системата на здравеопазването, съдържащ информация за лицата, придобили специалност след 2007 година. И тук внимавайте, уважаеми зрители, уважаеми господин министър-председател и всички там отговорни висши политически функционери. Броят на лекарите, придобили специалност медицинска онкология за периода от 2008 година до 1 септември 2016 година е 28 души. 28 души, колеги, може да го покажете. Умишлено съм го подчертал. Градил съм и числото в кръгче, но искам да го покажете, да се убедят и съответните отговорни фактори. Ето тук точно където ми е пръстчето. Малко ще преместа, да. 28 души. Сега питам ви, 28 души как ще лекуват 400 хиляди души? Хайде да не са 400. Над 300 хиляди. са. Нека да са 300 хиляди. Кажете ми как 28 души, аз искам да продължа и отговора, защото е важно да бъдем обективни до края. Съгласно информацията, предоставена ежегодно от регионалните здравни инспекции, броят на лекарите в страната, упражняващи специалност медицинска онкология, която включва както придобилите специалност медицинска онкология, така и лекарите, които се ползват с такива права, е 193. Към настоящия момент броят на специализантите по медицинска онкология е 70. Тоест, ако ги събереме общо, няма 300 души специалисти, които трябва да лекуват тези над 300 хиляди, 400 хиляди души. Ето за това става въпрос. Значи тук трябва да се каже и нещо друго. Самата специалност медицинска онкология се нарича химиотерапия. В самата Значи, ако отидете в Националния онкологичен център, ще видите, че една от вратите пише отделение по медицинска онкология, скоби, химиотерапия. Така. Значи тези хора не само, че са малко, а те са просто химиотерапевти. Това са просто химиотерапевти. А лечението на рака не се свежда до химиотерапия. Там има още... Значи нещата Аз са искам много да по-зле, да влезем малко в този така наречен медицински стандарт, медицинска онкология, защото, пак казвам, с невероятен интерес го изчетох и останах потресен. Да. Че такава глупост Да. може да бъде сътворена. Първо, вие го казвате. Там единствено се признава едва ли не, че единствената форма на лечение това е химиотерапия, лъчетерапия и така. Да. Тези методи, които всъщност са доказали, че не се постига някакъв ефект. Тези хора, които идват при вас, всъщност те са минали всичките тези стадии, така наречени на лечение. Точно така. Свързани вероятно с окапване на коса, ногти и така нататък.
дай Боже на никой да не се случва това нещо, нали? Но те са минали през всичките тези форми. Ако самите хора са получили това лечение, те нямаше да идват при вас. Чисто логически. Но това, което безкрайно ме впечатли в този стандарт, в тази наредба 30, трябва да ви кажа, е, че тази наредба казва следното. Ще се опитам, уважаеми зрители, да ви го кажа чисто разбираемо. Чисто разбираемо. Единственият възможен превоз, който ние удостоверяваме, че само с този превоз може да се движите, това е волски пряг с 2 вола и каруца за тях. Всичко останало е забранено. Не можете да ползвате нито велосипед, нито мотоциклет, нито лек автомобил, нито железница, автобус, самолет, кораб и каквото ви дойде на акъла, защото ние признаваме единствено само волски впряг. Ето това е подтекста на въпросната наредба. Тоест, всякакви останали форми, които може науката да изнамери за лечение, да започне да ги прилага, са категорично отречени изначало в този така наречен уж медицински стандарт, медицинска онкология, от който ясно си личи, че някои терикати точно са го създали, за да унищожат всякаква възможност да се търсят алтернативни методи за лечение. Ето това е, което аз изразявам днес като мнение и като човек, който изчете всичко свързано с тези медицински стандарти. Не, че не съм се възмущавал многократно от други видове медицински стандарти. Но това е истината, не знам какво е вашето мнение. Истината е преведено на ваш парламентарен език. Нарушено е конституционно право на пациентите за избор на лечение. Погазено по най-грубия отвратителен начин. Тоест, какво правят пациентите, които не желаят химиотерапия, които не желаят лъчетерапия? С този стандарт им казват само там. Само там отиваш, окапват ти зъби, коса, ногти, защото ние само това признаваме за лечение и естествено то трябва да се финансира и от здравната каса. Нека 2 случая конкретно от последния месец от практиката ми. Възрастна жена, никак не е възрастна, тя на моите години. Тази жена е с установен тумор на белия дроб, но отива в онкодиспансера и иска да й се предложи някакво лечение. Разбира се, колегите спазват стандарта и препоръчват да направи биопсия на тумора, което се го изисква, между другото, онкологичната стратегия и тактика задължава доказано онкологично заболяване може да има само при наличие на биопсия. Това е правилно, разбира се. Но жената отказва биопсията и те й казват, щом е така, но тук ние не можем да те ликуваме, не можем да те регистрираме и оставаш без лечение. Защо? Защото такъв е стандарта, но смениха наредбата и по новата наредба ние нямаме право да ти оказваме никакво лечение. Идете се оплачете на касата. Жената изпраща жалба до касата и получава отговор, че тъй като тя е отказала биопсия, оттам нататък не й се полага никакво лечение. Тоест държавата отхвърля всякакви ангажименти към тези хора. Конкретно тук случай е за биопсия, но става въпрос и за... тук има някакси някакъв поне минимален резон за отказ, но в другите случаи, където пациента казва, аз не желая по никакъв начин химиотерапия, не искам да бъда облъчван. Какво? Изхвърляме ги на улицата? И така се оказва. Още повече е бил облъчван и така нататък. Така се оказва. Тоест, хората са минали през това, видяли са какви са резултатите и ми се предлага пак същото. Сега, между другото, аз се сещам, че така един любопитен факт научих. И между другото, понеже вие сте хората, които може да потвърдите това вярно ли не, аз на прима виста сега се сетих, като разговаряме. Всъщност разбрах, че един от вашите пациенти е пациент на председателя на Комисията по здравеопазване, който му е и личен лекар. Да. Вярно ли е това? Да, така е. Учителката, тази учителка, която много се гордееше с доктор Дариткова от Здравната комисия,
Постъпи преди няколко години при нас с отстранен единия бял дроб, с много напреднал тумор, в едно трагично състояние, бих казал, с невъзможност почти да диша. И тази женица, ние поехме и големия риск, между другото, в такова временно състояние да я лекуваме. Резултатът беше повече от отличен. Тази жена започна да се движи нормално, имаше един нормален стил и начин на живот. С една дума, ние дадахме една глътка живот, която продължи година и половина. Добре, сега аз ви питам не случайно, защото председателя на Комисията по здравеопазване е и личен лекар на тази жена. Всъщност този личен лекар би следвало да се поинтересува от своя пациент на какво се дължи това подобряване в неговото здравословно състояние, в неговия здравословен статус, както се казва, и да потърси най-малкото контакт с вас, за да може евентуално да изпраща и други свои пациенти, които да намират, така да се каже, облегчение поне. По думите на не на доктор Дариткова, а на болната, тя е представила своя резултат от лечение. Дори доктор Дариткова е познава в детайли. Тя самата е изписала изследвания, които контролни изследвания тя трябва да провежда след лечението. Тоест доктор Дариткова е напълно наясно с резултата от това лечение. И въпреки това, въпреки че има нагледен пример от нашата дейност, за съжаление, дори срещата ни през 2012 година, където тя обеща да се ангажира да направи нещо съобразно нейните възможности и пълномощия, всичко остана. Сега доктор Дариткова е председател на Комисията по здравеопазване. Вие сте изпратили писмо с молба да бъдете изслушани в Комисията по здравеопазване. Все пак искам да ви попитам, получихте ли някакъв отговор на това ваше писмо? Разбира се, ние получаваме отговори. Не, специално молбата ви свързана с изслушване в Комисията по здравеопазване. Все още, ние съвсем наскоро пратихме молбата, нямаме още отговор, но аз лично се обръщам към доктор Дариткова. Уважаеми колега, нека този път да направим нещо повече така, извън формалните чиновнически отношения. Дайте да седнем да ви разкажем за проблемите на онкоболните, да ви разкажем какво става по целия свят. По-скоро мисля, че е добре да споделите метода на лечение и така нататък, защото все пак това е най-важното. Ние сме го доколкото така остана с впечатление, едва ли ги интересува точно какво е положението на онкоболните. Сега, колкото да ми е неприятно да го кажа, но поне чисто като лекари да споделите, че има някакъв начин, който дава някакъв успех. Аз се опасявам, че тук дори става дума за нещо от типа на политическо раздвоение на личностите. Значи един и същ човек като лекар се държи по един начин, а пак като политик по друг начин. Не знам, странни неща се случат. Много е интересно, нали, защото тя нееднократно заявявала, че е личен лекар. Например, спомням се сега, когато гръмна скандала с ваксините. И аз лично съм защитавал тогава Москов, защото все пак, когато става въпрос за живота на хора, не може да се превръщаш в някакъв административен плъх и за да спазиш административните разпоредби, да поставиш под заплаха хиляди български деца. И лично аз съм го защитавал, доктор Москов, и съм го поздравявал, че е надскочил тази административна простотия. И сега разбирам, че той също по същия начин, упреците, които бяха отправени към него, по същия начин сега процедира и към вас. Да. Хващайки се на елементарни някакви административни процедури. Ето това разбрах аз от цялата и ми стана изключително неприятно, защото съм работил много добре с голяма част от екипа на Министерството на здравеопазването, докато бях член, пък и продължавам, нали, да имам добри отношения. И ви казвам, страшно неприятно ми стана, защото той всъщност това, с което понесе уникални упреци. И ние го защитихме, защото аз смятам, че живота на хората е по-важен от това
да спазиш чисто административно някаква буква и като умрат хората, какво от това, че си е спазил? И сега министъра подхожда по абсолютно същия начин, по който подхождаха към него. И това аз не мога да го разбера. Ще се опитам да разговарям с него. Определено. Би било добре и с Ще колегите в Здравната комисия. Ще изпратя писмо и на председателя на Комисията по здравеопазване. Ще говоря с колегите от Комисията по здравеопазване. Ще моля моя колега да предложи да бъдете и в дневния ред. Все пак това там предстои на гласуване. Наистина все пак да бъдете изслушани и да бъдете... Господин Баректаров, да ви бъде дадена тази възможност, която и аз днес ви давам тук, за да се научи истината каква е. В крайна сметка става въпрос за живота на тежко болни хора. Да, значи, може би точно вашата трибуна е подходяща да кажем следното нещо. Ние не сме за неечи. Значи, освен, че лекуват хората лекарите, с доктор Дамянов ние се занимаваме с много други неща. Например, просветна дейност. Опитваме се да ги просветим тези хора. Подготвили сме малки текстове за поправка на Закона за здравето. Консултирали сме го с юристи. То е влязло в комисията. Ние се опитваме да сложим ред, освен чисто административен и дори на законодателно ниво. Че хора въобще не се интересуват. Въобще не се интересуват от това. Значи, могат да има една стара доказателства приказка. за Всеки това. народ си заслужава управлението, защото в крайна сметка тези хора са изпратени там от нашия народ, който ги е избрал. И ние трябва да уважаваме волята на народа, който е избрал хората, за които вие казвате, че те не се интересуват от същите тези негови избиратели. Колеги, нека да изпишем вече и телефоните, за да включим и нашите зрители. Ако наистина темата така е, тази вечер е доста тежка и зловеща тема, но всъщност тя показва на какво ниво чисто морално и нямам думи, се намира нашето българско родно здравеопазване, което всъщност, както виждате, това са проблеми, които касаят медицински лица с медицински лица и от крайна сметка страдат кой? Страда обикновения пациент. Добър вечер! Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви, откъде се обаждате? Обаждам се от София, Заповядайте. от Люлин. Да. Имам следното нещо да кажа. Нашето здравеопазване се движи по така наречените пътеки. Имам въпрос към вашите събеседници. Има ли такива пътеки в другите европейски страни, особено напредналите? Имате предвид клинични пътеки? Клиничните пътеки, да, които ограничават творчеството на лекаря и да прилага новости, които не съществуват в тези пътеки. И се говореше дълго време за лекуването, особено на възрастните, какъвто съм аз, и който си има 6 болести, Само толкова ли? за въвеждането на така наречените зависимо лечение според заболяването. Тъй като има случаи, когато като се лекува по една пътека, т.е. едно заболяване, се влошава другото заболяване. Това е недопустимо. Трябва да се въведе нова система и да се ликвидират тези пътеки, които ги в другите страни. Абсолютно сте прав. Затова още миналата година въведохме така нареченото комплексно лечение, с което се цели точно това, за което говорите, уважаеми зрители от София. Пациента като влезе в болницата да получава пълно и комплексно лечение, а не в едната болница да го лекуват от грип, казвам условно, нали? Примерно, през това време да се развива, да кажем, ишиаз и той да отива след това в трета, четвърта и 10-та болница. И тази практика на клиничните пътеки, за огромно съжаление, продължава да си съществува и да се прилага в България. Това е истината. Но аз... Господин Байрактаров. Да, слушам ви по-бързичко, за да дадем възможност и на други зрители. Аз съм възрастен човек. Разбрахме го това. Присъствал съм на комисиите, в които вие участвате и ви поздравявам за вашето отношение, когато говорите там за отношението, което взимате и особено за възрастните хора. Аз смятам, че възрастните хора в България
са болни от така наречената просто някаква епидемия, може да се каже, която на лекарски език може да се каже синдром на придобитата хронична пенсионна недостатъчност. Така че не можем да ги опрекваме. В България само тези, които имат пари. Не е точно така, но както и да е, това е ваше мнение. Благодаря ви много, че се включихте и изразихте вашето мнение. Нека да дадем все пак думата и на други зрители. Така. Ало? Добър вечер. Добър вечер, чуваме ли се? Нещо се блокираха линиите, което не се беше случило от доста време. Но все пак, докато направим връзка с зрител, ако може да отговорите, има ли такива клинични пътеки в другите държави, например от Европейския съюз? Значи, такива пътеки няма и такива стандарти няма и въобще цялата организация на здравеопазването е архаична, антиморална и абсолютно недопустима. Но понеже вие преди малко споменахте думата морал, утвърдено становище, че най-малкото по европейски критерии, че морала на едно общество се вижда по грижите на най-ощетените хора. Да. Например. Добър вечер, нека да чуем само зрител. Ало? Слушам ви, откъде се обаждате? Обаждаме се, добър вечер, господин Байрактаров от София. Да, искам да ви кажа, че на същото мнение съм, че предишният, който се изказа човек по телевизията, е много прав. Обръща внимание, аз съм също възрастен човек, 74 годишна. Навършвам, сега скоро, другия следващия месец. Изобщо личните лекари обръщат внимание само на хора, които знаят, че имат пари. А друго да ви кажа, трябва да се знае това от цялото общество и то се знае, че пенсионерите нямат никакви пари за лечение. По принцип, ако знаете какво е чудо, за да отидеш на личен лекар, аз също така искам да кажа, че трябва да се забранят и направленията за специалисти. Защото, примерно, аз имам нужда от кожен лекар, от кожен специалист, имам нужда едновременно и от такъв съдов хирург, и имам нужда, като отида при личния лекар, имам нужда да отида и ортопед-травматолог. И личният лекар, да ви кажа, личният лекар казва, вие сте дошли на третото 3-месечие, трябва на третия месец от 3-месечията и затова ние нямаме никакви направления. Според мен направленията трябва да отпаднат. И друго нещо, наистина лекарите, които са в болниците, обръщат внимание на тези, които имат пари. Примерно, отива един млад човек, това ми го казаха вчера, какъв случай? Отива един млад човек, лекува се и му искат за операция 6000 евро. Това са 12 000. Той ако е луд, да им ги даде. Майката ми казва, ало, слушайте ме. Не, нямаме време да ви слушам. Наистина сте абсолютно права. Тези разговори много... Майката ми казва, ако не работех в Италия и нямах пари там, тя е 69 години, ако не гледала жена там и нямах пари евро в Италия да му изпрата, той е щял да умре. Млад човек си не. За това говорим. Благодаря ви. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. От Лондон се обаждаме. От Лондон. Слушаме ви. Да. Значи на второ четене, ако мине закона за концесиите, ще го подкрепите ли? И ако ли не, какви мерки ще предприемете евентуално, ако мине на второ четене? Въпросът е много актуален, става въпрос за българските земи и ниви и така нататък, защото много добре виждаме... Ако сте следили цялата история, свързана с закона за концесиите, ние на първо четене не сме го подкрепили. Знам. Така, има обещание, че ще бъдат направени сериозни промени по забележките, които сме изразили. Предстои да видим какви са сериозните промени и ако не ни удовлетворяват, може да бъдете сигурни, че просто нямат шанс да го подкрепиме. Това е истината. Но в крайна сметка да ви припомня, че най-многолюдната политическа формация в Народното събрание е партия ГЕРБ и много често
техните гласове са абсолютно достатъчни, за да бъде приет даден законопроект. Така че, Да. изразявайки волята на избирателя по българската конституция, който е изпратил тези народни представители там, бъдете така добри, след това да им търсите отговорност, защото аз отговорност не мога да нося и моите колеги, защото честно, почтенно излизаме, казваме ги нещата, но в крайна сметка пък вие ги избирате, тези хора. Ще Казвам продължите вие... ли да подкрепите това правителство? Ми предстои да решиме. Ако продължат с лобистки и антидържавни закони, нищо чудно да преосмислиме нашата подкрепа. Защото ние не подкрепяме правителство, ние подкрепяме, пак повтарям, програма за управление. В програмата за управление не включва обиране на българската държава и на българския народ, както се случи съвсем наскоро с така наречените конюшни. И може би трябва да припомня, че Патриотичният фронт беше първата формация, която още преди да бъде назначен този областен управител, поиска той да не бъде назначаван, а след това поискахме веднага неговата оставка. И се оказа 2 години по-късно, че сме били абсолютно прави. Предложен от Радан Кънев, доколкото си спомням, да не объркам, но мисля, че по памет той го беше предложил, даже разговори се водиха. Така че ние сме били винаги принципни. И за съжаление времето доказва, че сме били винаги и прави. Лошото е, че българският народ като че ли бавничко ги проумява тези неща. В момента правят държава в държавата, частниците да управляват държавата. Не ми го обяснявайте. Закона мога да ви го разказвам. И предавания правих с професор Кръстю Петков по тази тема. Пак ще направим предаване. Но чакам да видя в крайна сметка какво са предложили. Защото пък нямам и намерение да сядам и да им пиша аз наново законите и простотиите да им ги оправям и след това и да си ми побеляват косите за това, че те се опитват. Благодаря ви. От всякъде разбираме и политиките и всичко, обаче ако излезнат извън релси нещата, по-добре да вървим на предсрочни избори. И като отидем на предсрочни избори, какво става? От Лондон, между другото, без да ми се обиждате, е лесно се казва. Само че в тази сложна геополитическа ситуация, какво правиме с държавата? Само това чакат уния на юг. Само това чакат да се дестабилизираме и да ни натресат тук 100 хиляди авантюристи, наречени беженци. И тази работа има, да. И има, нали? Така че много е лесно да се казва, по-трудно е да се мисли държавнически отговорно. Да не мислите, че на мен много ми харесват простотиите, дето ги правят. Само, че ми е по-мила България и по-ми е мил българския народ, който няма да има никаква вина, когато се дестабилизира държавата и нещата станат необратими. Тогава вече е късно. Остана само да раздадат на концесия това, което е останало. Няма да могат го раздадат. Както виждате, не им се случват нещата, когато се опитват да ги правят по този начин. Както виждате и с конюшните, бързо се реагира и много скоро ще бъде развалена изделката, най-вероятно. Живи и здрави, господин Байрактаров, лека вечер. Лека вечер. Лека вечер и на вас. Много поздрави на българите в Лондон и им казвайте по-бързичко да се прибират към България, че скоро време и там няма да е много леко за живеене. Добре. Добър вечер, казвам на следващия зрител. Слушам ви, откъде се обаждате? От това се обаждам вкъщи. От вас от къщи? Какво образование имаш и къде си се вършил? Аз ли? Да. Имам висше образование и съм завършил в град София. Нещо да кажете по въпроса? Университет за национално световно стопанство, бившия Висши институт по икономика Карл Маркс. Така се казваше едно време. Така ли? Да. Като дойде време ще го поканим, няма проблеми, не се притеснявайте. Благодаря ви. Друго нещо имате ли да ме питате? Между другото съм учил и в Москва, ако и това ви интересува. Имам. Добре, само че личните разговори с писмо може да ми ги зададете въпросите, за да не отекчаваме зрителите. Добър вечер. Така. Тук задържаха линията. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате. От Вие се обаждам. В момент само да намаля. От Вие съм... От Вие... Това го разбрахме. Някога бяхме говорили с вас за нова конституция. Убедихте ли
се сега, господин Байрактаров, че необходимостта от нова конституция и не сте се убедили. Тогава... Сега, уважаеми зрителю, това, че вие сте имали мнение, че трябва да се изработи нова конституция, не означава, че аз съм бил на същото мнение. Да бъдем, нали, наясно. Ако имате нещо по темата, казвайте ми по темата. Ако искате да водим общи разговори, общи приказки, няма да ги водим. На границата стои държавната сигурност. Тя изби народа със специалните разузнавателни средства, господин Байрактаров. Отивате в една друга посока, ще трябва да ви прекъсна. Добър вечер, казвам на следващия зрител. Добър вечер. Слушам ви. Обаждам се от Бургас. Да, заповядайте. Изключете звука на телевизията. Какво да ви кажа за лекарите в Бургас? Преди 2 години отидах в една част на клиника да ми направят скенер. Направиха ми скенери и веднага се върнах вкъщи. След 3 месеца отивам да си взема направлението. И какво виждам в епикризата? Какво виждам в епикризата? Че са ми слагани системи, че са ми слагани инжекции и куп лекарства, които са ми изписани и съм лежала 4 дена в болницата. Това е частна клиника в Бургас. И вие подадохте ли жалба в съответната регионална здравна инспекция? Никаква жалба не съм подала, защото ако подам няма да ме погледнат, заболяванията ми са много. Страха е най-големия бич при нас пенсионерите. За огромно съжаление, страха се оказва, че е най-големия бич не само при вас, пенсионерите, въобще за българското общество. 2005 година бях във Варна в неврохирургия. Там ми писаха, че съм оперирана. Исках да ми дадат във Варна здравна каса сведения, те не ми дадаха. Затова сега, за да не искате, ще отидете в съответната регионална здравна инспекция, ще си извадите... Тогава там лежах. Добре, слушате ли ме сега? Научете нещо, за да научите и нашите зрители покрай вас нещо. За да не се молите да ви дават информация, вие имате така нареченото електронно досие. Достъп до това ваше електронно досие може да направите с едно малко усилие, като отидете в така нареченото РЕЗИ, бившото ХЕИ, което се намира на улица Александровска в Бургас, и помолите да ви бъде издаден така наречения ПИК-код. Това става за 10 минути. Имаме такова досие, обаче знаете ли колко е глупаво това досие, което е издадено? Само пише, че са... Не, това досие не ви е дадено, то е електронно, то може да влизате през него през компютъра или вашите какво съм никога, какво е, що нищо не пише в него. Аз го имам. Добре. Благодаря ви, уважаема госпожо. Моя съвет е подавайте жалби, защото иначе със страха си ще давате възможност и с други пациенти. Няма да ви уморят, не се притеснявайте. Да. Те като не ви лекуват и изписват на ваш гръб лечение и медикаменти, които не са прилагани, също ви уморяват по този начин. Да, знам. Като знаете, по-добре се жалвайте, за да може ми изпратете жалба до мене с копия от тези неща, аз ще го предвижа въпрос. Добре. Изпратете, но с документи, копия от документи. Добре, окей. Безпорядък в него. Добре. Голям безпорядък. Окей, благодаря ви. Така. Чувате, господа лекари, че дотам е стигнало, че българският лекар, макар че аз пак казвам, и аз самия страшно много съм се ядосал и хората имат право. Защото аз съм ставал по сигнали на хора и съм ходил в 5-6 часа сутринта да видя на място как стоят нещата и съм се отвръщавал, вярвайте ми. Отвръщавал съм се, а в същото време съм ходил да видя и лекари, специалисти как работят, при какви унизително мизерни условия. И на тях съм се възхищавал и съм се чудил какво ги задържа тук да работят и да лекуват. Което също е истина. Но явно има една каста лекарска, която е каста на терикатите, които успяват. Нека да чуем все пак още един-два зрители и да приключваме. Добър вечер. Ало. Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, господин Байрактаров. Искам преди всичко да ви благодаря, защото така като слушам това предаване и си мисля, всеки, който иска, каквото иска да казва, само Патриотичния фронт или НФСБ по-точно може да отдели време, телевизионно време и така нататък за вашето отношение към българския народ, за
за всички болни. Аз лично много ви благодаря. Питам, коя телевизия отделя време за такива предавания като вас? Много ви благодаря, господин Байрактаров. И аз ви благодаря. Трябва да ги натискаме, защото иначе народа измира като, не знам, просто по болниците някаква страхотна работа. Така е, наистина сте прав. Не мога да го отрека, защото последно време хода и аз да правя така наблюдение, да гледам по писма, сигнали. Влиза човек с 5 заболявания, лекуват нещо там, едно заболяване, изписват сумати медикаменти, какво ли не се въртят далаверите и човек, като се отиде, той става спешен случай, трябва да се връща обратно. Май сте прав. Благодаря ви. Последни думи, тъй като ни остават още минута и половина. Значи, последно исках да довърша мисълта за моралните критерии на едно общество, което по европейски и въобще по цивилизационни критерии за нивото на морала се съди по отношението към най-уязвимите, най-уязвените хора. Значи, такава група хора са така наречените терминално болни хора, които имат нужда от палиативни грижи и в закона за здравето, който е прият през 2005 година, има един член, в който се казва така. Когато стандартната медицина вече е безсилна, тези хора имат право на палиативни грижи според наредба, издадена от министъра. Такава наредба няма. От 2005 година. Не се очудвайте, от 2005 професоре, от морала, защото ако трябва да ви припомня, не беше далеч това време, само преди няколко месеца, когато протестираха една друга изключително уязвима социална група, хората с увреждания, и когато един чиновник ги нарече кухи лейки, без да му мигне окото. Така че, за съжаление, това е действителността. Когато ние поставяме и се борим за такива неща, ни наричат популисти, с какви ли не подигравателни думи, но ние сме принудени да изтърпяваме, защото все пак за разлика от много други, не ходиме да се кичиме по най-различни мероприятия, празнични балове и банкети, а ходим повечето между хората, защото сме част от тези хора. И никой от нас не се е самозабравил, че днес като е станал депутат и едва ли не, както казвате, фанал Господ за да не казвам за какво. Благодаря ви много. Ще се опитам всичко възможно да направя, за поне да осъществя тази ваша среща с Комисията по здравеопазване и дай Боже дано да се намери изход от това наистина унизително положение. Благодаря на вас, уважаеми зрители, за вашата активност. Виждам, че телефоните продължават да звънят, но знаете, че всяко предаване има начало и край. С вас ще се видим следващата неделя, а вие останете с програмата на телевизия СКАТ.